Вие слушате подкаста Живот след хазарта. Аз се казвам Иво, а днес на гости ми е адвокат Бояна Станева. Здравей! В предварителния разговор Здравей. се разбрахме да си говорим на ти, не защото се познаваме от години, а защото очевидно така разговор върви по-леко, по-приятно и често казано на мен ми е изключително приятно да разговарям с теб и ми е адски благодарен съм, че прие поканата ми за това участие. Привет! Привет, привет, привет. Аз също съм благодарна за доверието, което имаш. Със сигурност ще бъде ползотворен разговор и нека да кажа с две думи посоката, в която ще тръгнем, пък той в последствие може да разговор, все пак това е един подкаст, свободен разговор, където може да се измени темата и да си споделим и други неща, които мислиме. На мен ми направи впечатление, попаднах на твои видеа, където споделяш за хазартната зависимост и бързите кредити, които са изключително много обвързани. И това ме провокира да те покана на този разговор. Това е една Да, тема, която, ако трябва да бъда честен, аз много, много дълго време бягам от нея, а именно финансите, защото аз твърда, че финансите не са най-големия проблем на един хазартно зависим и не е това нещото, което той, не е най-ценното нещо, което той губи в своята зависимост. Като визирам семейство, приятели, време, парите отиват по-назад. Но няма какво да си крива душата. На всички е ясно, включително и на мене, че това е най- горящия проблем в самото начало, особено когато спреш хазарта. И свързано с това нещо, в България един от най-големите проблеми са бързите кредити. Така стигна до теб, така се провокирах да те поканя на този разговор и наистина съм ти изключително благодарен. Но ще започна една идея по-назад. Искам да те попитам, така е, да. те провокира въобще да се сетиш Да. за хазартната зависимост и бързите кредити, че са обвързани? Непосредственият повод, който беше да направя първото видео, беше случай с моя позната, с която сме отраснали заедно. Потърсиха ме нейните родители, тъй като имаха нужда от помощ във връзка с кредити, които е теглила, лектори, които ги търсят, часита, т.е. ситуацията, образно казано, беше на вратата до нас. Преди това съм имала също хора с много бързи кредити, имам предвид клиенти с много бързи кредити, но когато става въпрос за клиент, който не познаваш, се опитваш да се концентрираш върху проблема, който е в твоята специалност, т.е. чисто правно, как да му помогна да се справи с кредит. Когато обаче разбираш, че проблемът е много по-голям, отколкото си представял, аз дори смятам, че все още не си представям колко голям са проблема на хазартно зависимите в България. Това ме шокира. Мога да кажа, че това ме шокира. Разказа на родителите на моята позна. Ами, И нямах представа. Това е. За да направя първия клип и тъй като все пак имам някаква гледаемост, исках да стигна до повече хора, които да чуят, да видят, да разберат откъде евентуално биха могли все пак да започнат. И дори 10 човека да осъзнаят, че имат проблем, пак е ти си полезно даваш много амбициозни за цели си мен. даваш. Моята цел е поне още един човек. Пък след това още един, пък след това още един. Ти прекалено амбициозно 10 на куп. В кръга на шегата го казвам, разбира се. Между Това другото, е. в описанието под този клип, независимо в коя платформа го слушате, било то YouTube, Spotify, ще има и линк към, със сигурност линкове към всички твои канали за свързване. TikTok и Facebook и така нататък. Та хората да те последват и да видят. Има Добре. интересна информация. Със сигурност. Прекъсвам този епизод само за няколко секунди, за да ви припомня, че вашата подкрепа е изключително важна, за да продължа да създавам живот след хазарт. Всяка една подкрепа буквално е изключително важна, за да мога да качвам нивото на създаваните материали, да отделям повече време и да мога да осъществявам идеите, които имам, свързани с превенция, както и лечение на хазартна зависимост. А идеи определено имам. Въпросът е, че всяка една от тях изисква изключително много време и никак не малко ресурси. В описанието към този епизод ще може да намерите линкове, чрез които да ме подкрепите. Единият вариант е чрез директна еднократна помощ със сума по ваш избор, а другия вариант е като станете Patreon,
в Patreon, платформата Patreon, където с скромно месечно дарение може да подкрепите подкаста ежемесечно в по-дълъг период от време. Както и да станете членове на YouTube канала. Благодаря ви и адски много благодаря на всички хора, които до момента са се включили в тази скромна, смея да твърда, инициатива. Вие правите разликата. Наистина. Добре, ти си с юрист с стаж над 10 години, както сподели. Да, така е. Смяташ ли, че нещата, говоря генерално, тук в случая все още не влизам конкретно към хазарта, смяташ ли, че българите нямаме тази култура на взимане на кредити и правилното им менажиране и така нататък? За тези 10 години дали става по-зле или нямаш такъв поглед? Имам поглед, може би. Смятам, че българите сега, може би това се прозвучи малко строго, но все пак всъщност смятам, че масово хората имат нужда малко от по-строг подход. Имаше след финансовата криза 2008-2009, тогава имаше бум на кредитите. Това беше във връзка с кризата. След това имаше едно затишие и сега през последните години така аз се го обяснявам с тази масова, огромна реклама, която вървеше на държавната лотария, на казина. Хората започнаха да задлъжняват все повече. Има един такъв начин на мислене, който го виждам особено много като коментари по клиповете, които качвам, тъй като аз качвам много информация във връзка с кредити, давност, погасявания. Хората имат един такъв начин на мислене, който казва, ама откъде на къде ще им връщам пари? Това вече излизам извън хазарт. Това е проблем на начина на мислене на масовия българин. Извинявам се за генерализацията. Разбира се, има хора, които теглят кредити поради заболяване. Има хора, които, и това е много жалко за държавата ни, които нямат пари да си подготвят децата за училище и теглят кредити, за да могат да си подготвят детето да тръгне на училище. Има такива хора и това е жалко. Те са принудени да го правят. Но има хора, които теглят кредити, защото не им харесва стандарта на живот, който могат да се позволят. Не им харесва, че нямат най-новия iPhone и не им харесва, че тази година няма да отидат на море. Това не мога да го разбера и това смятам, че също е вид заболяване. Би го качествила като заболяване. Напълно съм съгласен с теб, но замислих се в това, което споделяш. Дали този начин на мислене на голяма част от българското население, хайде така ще го кажа, Да. дали това влияе и върху темата с хазарта? Дали заради това голяма част от българите не играят, участват в хазартни игри? Защото цифрата, по неофициални данни, е 1 милион и 600 хиляди души българи участват ежедневно, айде да не казвам ежедневно, но редовно в хазартни игри. 1 милион и 600 хиляди души е огромна цифра за 6 милиона България. Това е над 10% от населението на страната. Ако не греша, цифра. Да, около 4 милиона и малко бяха пълнолетни. Може и да греша, както и да е. Няма значение. Но... С цифрите не съм много добра, не мога да кажа. Много е. Тази цифра е много голяма. Ами, сега ще се върна много, много, много назад. Още в времето на Хан Крум и смятам, че ако българския народ е нямал проблем с това да владее пороците си, нямало и да ги има крумовите закони. Тоест, може би ние е генно разположено да сме така по-податливи към различни зависимости, различни пороци. Това го казвам къде е на шега, къде е на истина, но пък това, което искам да кажа с този пример е, че липсва стриктно законодателство относно фирмите за бързи кредити, относно хазарта. Така с промените на закона за хазарта, рекламата беше много намалена. Може би това ще даде някакъв резултат, но той е недостатъчен. От сега съм сигурна, че ще е недостатъчен. Пълно съм съгласен.
И алармирам за това Та, нещо от ден едно на приемането на тези промени. Добре, хората хубаво е, ще, че ги има, но не са достатъчни. със сигурност. Хората, вероятно повечето от хората, които ще слушат този епизод, ще чакат отговори от теб, между другото. И Добре. отговори на такива въпроси, като как да се отърва от тея, какво да правя, за да ги прецакам и така нататък. Но така, колко свързани са бързите кредити? Защото това според мен е големия бич в България и хазарта, според теб. По мои Твоите наблюдения, наблюдения. Твоите наблюдения. по мои наблюдения, когато дойде човек при мен и ми представи справка ЦКР от БНБ, това е от Централния кредитен център, и видя, че има повече от 3 бързи кредита, това е човек, който има хазартна зависимост. И Не знам дали така отговарям на въпроса. да, категорично. Добре, следващия ми въпрос, който така ми се иска да обсъдим, няма ли някакъв начин, това много хора, постоянно го срещам като въпроси и така нататък, няма ли как да се ограничат хората да взимат бързи кредити? Аз продължавам да не мога да си обясня как е възможно държавата да позволи. Нали за това го има този централен кредитен регистр? Нали за това те са кредитни институции, които трябва по някакъв начин да бъдат регулирани и да дават пари на база на това, което ти можеш да връщаш. За мен не е нормално да има човек с 30 бързи кредита, с, с доход от примерно 1200-1300 лева. По какъв начин този човек може да ги връща тези пари? Невъзможно е. Това, че не е нормално, това, че не... Да, кажи. Не, Извинявай, че това те исках. прекъснах. Не, няма проблем. Просто исках да питам, има ли как това нещо да бъде възпряно на сила? Значи, има как. И това е нещо, това е проблем, който от много години се обсъжда. Ние няма да регулира фирмите за бързи кредити, тяхната дейност. Изобщо в България липсва законодателна уредба във връзка с фирмите за бързи кредити. От тук трябва да се започне. Правката ЦКР, тя сигнализира, че човека има проблем. Той не може да връща. Затова банките спират да отпускат. Но същевременно фирмите за бързи кредити, те са отпуснали. Дошла е майката, бащата, брата, сестрата, платила го е. Или платил го е. И те си водят регистър пред себе си. Да, окей, нали, той има 20 кредита, ама се намира някой, който му го плаща. И Аз, те му дават нов. между другото, когато се... И те му дават нов, защото има кой да го плати. А дори да няма кой да го плати, те имат така, и други методи, И това ще питам. с които се търсят парите. Аз, нали, тук е момента да кажа, че аз с наказателно право не се занимавам. Да, да. Да, но нали, влизаме и в тази посока. Вървят нещата. Бих казала Добре, също. идва родителя, Така че те си плаща. водят. Да, Мгм. идва родителя, близкия, приятеля, партньора или както и да е, плаща парите и много често пита, няма ли как, не му давайте повече кредит. Не му давайте на Гошко повече кредит. Има ли А защо как, да не му дадат повече кредит? Те му да, дават 2000 и вземат 4000. Защо да не му дадат на този? въпросът е има ли законов начин, ред, по който на дадено лице Не. да може да се самоизключи от взимане на кредити. Хайде, така ще го кажа. Ами, не, няма. Няма. За огромно съжаление няма. Добре, на мен Няма такъв начин. Дори има хора, които, близки хора, които, както ти казват и отиват, Гошко има проблем с хазарта. Не му давайте кредит. Пускат писма, молби и на другия ден те пак му дават кредит. Добре, просто в момента на прима виста, така докато си говорим, ми изниква въпроса, законно ли е това? Законно ли е ти да се възползваш от слабостта на някой и да печелиш на негов гръб? В случая бързите кредити. Гошко идва, казва, че има проблем, те виждат, че има проблем и въпреки всичко те продължават да му дават, следователно те се облагодетелстват от това нещо. Просто ми стана интересно от това е моя начин на разсъждаване. Това Не е далеч не значи, морално, че е твоя. Със сигурност не е морално. Замислих се не дали е е законно. морално, но е законно. Все пак би могло да се пробва, не съм го правила на практика, но би могло да се пробва, като се съберат съответните документи. Например, молба, която майката, бащата са пуснали до въпросната фирма, платежните нареждания, с които са платили вече един-два дълга към същата тази фирма на Гошко.
Би могло да се заведе дело срещу фирмата за неоснователно обогатяване, би могло да се заведе дело, с което да се иска разваляне на договора. Това колко голям успех ще има е в друг моята въпрос. практика не ми се е случило, не съм го правила на практика, не мога да кажа, не мога да гарантирам, но в зависимост от случая, бих пробвала смятам, че има шанс да се успее. Но това би бил успех срещу конкретната фирма. Това А не отново няма генерално. да реши генералния проблем. Това би бил успеха на Мария, майката на Гошко, която е осъдила фирмата Хикс. Но Ме- това не решава генерално проблема. Да. Между другото, така докато го говорим, и на мен ми хрумна, тъй като хазартно зависимите, включително и аз, докато сме в активна зависимост, сме изключително изобретателни. Ако някой слуша това нещо, в никакъв случай не си правете този опит. Да ходите да теглите, после да пускате жалби и след това да търсите начин тези пари да бъдат заличени. Защото, както и адвокат Станева каза, това не е правило, а евентуално би могло да бъде изключение. В смисъл, не го препоръчваме, не го съветваме, просто това е един наистина разговор в момента свободен, в който споделям. Добре, в такъв случай как, какво може да направи човек реално, всъщност? Има ли, нали Реално, имаш... ако човек е решил да спре, според мен първото, което трябва да направи, е да се впише в регистъра за Да, уязвимите деца към НАП. Има център за хазартно зависими, ти го знаеш, сигурна съм, че си го казвал вече много пъти. Също да посети, да потърси центъра. Оттам нататък да се обърне към адвокат, който да му разгледа кредитната история и да му каже: тук можем да преговаряме за по-малки вноски. Тук са ти неравноправни клаузите, можем да оспорим този договор, поне да падне част от сумата. Тук, да речем, имаш изтекла погасителна давност. Дай да съборим цялото. Това ще реши финансовата част от финансовия проблем. Това няма да излекува хазартно зависимост. Аз не претендирам, че разбирам от от болестта зависимостта. хазартна Да, зависимост. да, да. Много хубаво. Да, нали, не претендирам, че го разбирам, не претендирам, че ще бъде изчерпателна. Аз разбирам Ти си адвокат правната от страна на право. нещата. Това е, което може да направи, да. Да, Да. Добре. И това е. добре. Следващия въпрос, който изключително често се среща като казус и така нататък, има своите бързи кредити, решава да спре. Аз даже в момента за конкретен човек си мисля, като той не е само един. И съвета, който давам аз лично на хората, е да си направят план с всички задължения. И този план да има ясни дати и ясни суми, които могат да погасяват. Тоест, ако знаят, че на първо число ще имат 20 лева, които могат да платят на фирмата Хикс, нищо, че вноската е 50, те да се обадат на тази фирма Хикс и да й кажат: аз не мога да ви плащам 50, защото имам проблем, но мога да ви плащам 20 на първо число и ще ги плащам на всяко първо число. Въпреки всичко, някои фирми са По-скоро да й напишат молба. Не да й се обадят. Хубаво е свързване, имах предвид. Да, всяка една кореспонденция да става писмена. А, окей. Това е съвет, който давам. Когато кореспондирате с фирмите за бързи кредити, с ШСИ, с всякакви институции, хубаво е да имате писмена следа. Дори бих казала задължително. За да може след това, ако някой от вас не си изпълнил оговорката, да има начин да се докаже и се стигне до съд, да има начин да се докаже. Добре, Писмена комуникация. това е много хубаво уточнение, за което изключително много ти благодаря. И признавам си, аз не съм го казвал до момента и на хората, с които комуникирам, но от тук насетне ще знам, че е задължително писмено. Добре, приемаме, че повечето фирми, не повечето, една част от фирмите се съгласяват, но има една друга част от тези фирми, които всъщност си продължават с терора. Терор, чукане и звънене по домовете, ходене на работното място, заплахи, лепене на бележки и така нататък, и така нататък, и така нататък. Тук какво може да се направи? И може ли въобще нещо да се направи? Да, може да подадете сигнал в полицията за тормоз, заплаха. Може да потърсите Комисията за защита на личните данни, тъй като много малка част от тези фирми за бързи кредити, пък при колекторските фирми вече съвсем, имат право да боравят с вашите лични данни.
те нямат и право да идват на работното ви място, да ви лепят уведомления по върхите. Съдебните изпълнители, държавните съдебни изпълнители, частните съдебни изпълнители са единствените, и съда, разбира се, са единствените органи в България, които могат да посещават адресите ви, да ви лепят уведомления, да ви правят описи, да ви изземват вещи. Тоест, това е Всичко друго категорично е незаконно. незаконно. Това е категорично незаконно. За това може да сигнализирате полиция, може да сигнализирате Комисията за защита на личните данни. Това ми идва като, например, Да. То не съм те предупредил, че ще между другото, има такъв въпрос. имам клип в TikTok по темата. Да, там съм структурирала стъпките, които биха могли да предприемат, но тъй като в момента разговорът е в много посоки, не мога да се концентрирам, за да изборя всичко. Може, който желая да го погледне. Да, моя е грешката, че така малко сме разхвърли като разговор, обаче пък да ти кажа, на мен ми допада, защото е доста свободен Не, няма никакъв проблем. и не е, как да се израза, строго професионалния разговор, чисто юридически. И тук член еди кой си може да се направи еди какво си, което за доста хора според мен остава понякога недоразбрано по такъв начин. Добре, аз се връщам малко по-назад. Казваш, че може да се разгледат дадени точки по договора, падане на давност и така нататък. Това обаче за хората не трябва в никакъв случай да значи, че взимат едни пари и не ги връщат. Нали така? Абсолютно. Значи, дебело подчертавам, че дори да ти отпадне целият договор да се обяви за недействителен, ти отново ще дължиш връщане на главницата, защото тя ти е недължимо платена. Ти си получил едни пари без основание. Те не са твои. Те не са твои. Главница винаги ще я дължиш. Тоест може да се пребори евентуално, ако клаузите не са окей в договора за лихвите, които се начисляват и така нататък, но сумата, която се взима, тя Лихви, се дължи. лихви, неустойки, има разни такси, разглеждане на кредит, примерно, бързо отпускане на кредит. Това са такси, които са неравноправни, те отпадат, но главницата ще се дължи. Освен ако договорът вече не го обяви за недействителен по, други, по друга линия. Например, че си бил в заблуда, бил си в грешка, бил си измамен, но това е друго. Не говорим за неравноправните клаузи в чистия вид. И тук е момента да кажа, че хазартната зависимост все още не е основание за обявяване на един договор на действителност. Ако хората смятат, че хазартната зависимост при тях е довела до друг вид психично разстройство, това е материя, която не разбирам, но все пак, ако смятате, че тя е довела до друг вид психично разстройство, то тогава може да се впишете в регистъра по закона за здравето. Това е регистър на психичните разстройства, психичните заболявания. Тогава вече се вписвате в този регистър. И между другото, от 2025 година, началото на 2025 година, лицата, които са вписани в този регистър, ще бъдат автоматично вписвани и в регистъра на уязвимите деца към НАП и би следвало да не бъдат допускани до залагания. Но също така и това вписване би ви дало основание да твърдите, че не сте разбирали какъв договор включвате тогава, когато сте го сключили. Тоест тогава бихте имали основание да искате обявяване на договора, на целия договор. Да, но не защото някой сте хазартно зависими. Не защото сте хазартно зависими. Добре. Това не ви дава тези възможности. Тоест, ти трябва да докажеш първо, че хазартната зависимост ти е причинила други психични разстройства, за да се стигне до... Друго психично разстройство, точно така. Да. Да се впишеш в съответния регистър. Има регистър, че ти трябва да докажеш, че хазартната зависимост ти е довела до друго психично разстройство или че пък принципно си имаш някакво психично разстройство. Нали? Може да имаш някакво психично разстройство, но не е нужно едното да води до другото, да се впишеш в съответният регистър и вече с това нещо и след като си се вписал теглиш кредити, тогава вече можем да говорим за нищожност на договора и да се оспорва по този начин. Разбирам. Нещо друго обаче искам да уточним, което според мен доста хора ще си задават като въпрос. Хазартно зависимите в момента, в който спрат, те имат
финансови проблеми. Хайде да го кажа така. Няма да те питам колко Да, пари взимаш. Не е това въпросът ми. Но хипотетично, доколкото съм запознат, по принцип адвокатските хонорари зависят много и от стоеността на даден иск. Нали така? Или греша? така е, да, така е, Да. да. Има ли някакъв процент, който е конкретно специфичен или всеки адвокат определя сам? Има наредба за минималните размери на адвокатските възнаграждения, която обаче в момента е атакувана и скоро очаквам да я отменят. Все пак тази наредба е някакъв ориентир за това колко е минималното, което един адвокат взема за съответната услуга. Подчертавам минимално. Оттам нататък всеки може да иска повече. Разбира се, обаче, по закона за адвокатурата, всеки един адвокат е свободен да работи и пробоно, т.е. можеш да решиш да защитаваш някого безплатно. Така че въпрос на договорки, на възможности. Все пак всеки може да погледне в интернет наредбата за минималните размери на адвокатските възнаграждения, за да получи някакъв ориентир колко минимално горе-долу би. Питам се да кажа, така да прехвърля към това, че много често хазартно зависимите си казваме: аз нямам пари за психолог, аз нямам пари за адвокат, аз нямам пари за център за лечение. Аз съм хазартно зависим, за какво ми говориш, какви 100 лева, 200 лева, 300 лева, 500 лева. Обаче в същия момент, буквално часове по-късно, намираме за да ходим да играем, за да залагаме. И се опитвам да покажа, и благодарение на твоя отговор, за което ти благодаря, че по-добре тези пари да бъдат инвестирани в било то това направление, правното, за да си изчистите и да почнете да живеете по-добре, или психолог, най-добре и в двата случая и към двете направления, отколкото да си мислите, че ще върнете всичко загубено с следващите 100 лева, които ще заложите в казиното. Това се опитвам да кажа на всички хора. Да, То това е най-лошото, което. за съжаление, да, То това но е е. факт. Ами, то тук вече влизаме в твоята част, а именно психологичният момент, доколко си готов да се откажеш. Защото това да намериш адвоката, да направиш една консултация с него, да ти каже колко ще струва и какво може да се направи, това е буква А от азбука. Оттам нататък воденето на дела и също справянето с това, което ти натворил 10 години назад или 5 години назад, това не става за един ден. Не става с една консултация. Да, то не Така решава че проблема. не решава проблема. Аз всъщност и това често пъти казвам в видеята, които снимам. Нали ти можеш да имаш някакви насоки, но те не са панацея, тези насоки. Както за Да. всяко нещо, трябва работа. Работа, Истинска, работа и много работа. систематична, да, систематизирана. Ти сам го каза. Работа, която е с план, с стратегия. Не става с една консултация, не става с една кръпка на късаната дреха, нали, ако мога така да се изразя. Ти Да, така каза е. или адвокат, или психолог. Всъщност аз смятам, че И не е двете. или. Смятам, че Да, нещата да. са и. Да. Да, просто имах предвид, че когато си с ограничени ресурси, ще се насочиш първо към едното, в последствие към Със другото сигурност. и така Но нататък, има, така нататък. но когато човек е готов, когато е достигнал предела си, помощ се намира. Намират се хора, които са готови дори да ти помогнат безплатно, да ти помогнат за минимална сума. А това, сега тук, нали, една скоба отварям, не бива да разчитате на това, защото да разчитат хазартно зависимите, имам предвид на това. Защото, нали, също трябва да положиш усилия, но винаги се намира и кой да ти помогне, когато си готов и когато си решен. Защото така както си намирал хиляди начини да залагаш, хиляди начини да изкарваш пари, за да залагаш, можеш тази креативност да я насочиш в това да се лекуваш. Много добре казвам. Много, много, много Това добре е моето казвам. мнение. Мога ли да прехвърля леко разговора за отново твоето мнение, лично мнение, не от гледна точка на адвокат, но в същото време с бекграунда на адвокат, естествено. Накъде върват нещата в България според теб? Какво виждаш? А, чак толкова генерален поглед аз нямам, честно казано, и не бих се обвързала с толкова, а, толкова генерална оценка.
Мисля, че това, че рекламата на хазарта беше доста намалена е една добра стъпка, крайно недостатъчно добра, но докато няма законодателна промяна, която да регулира фирмите за бързи кредити, нещата не вървят на добре. Нещата ще вървят на по-зле. Аз споменах и в началото на нашия разговор, че лесният начин да стигаш до кредити не е свързан само с хазартна зависимост. Тя е предпоставка и за зависимост от дългове, от това да живееш на кредит, от това да демонстрираш повече, отколкото всъщност имаш възможност, от това да си с криво разбрани ценности. И той проблема е много обвързан и много свързан. Така че трябва да има строга, стриктна регулация. Вчера качих видео по темата за регистъра за хазартно уязвимите лица. Изключително много коментари, да не кажа 80% от коментарите под видеото са, че въпреки, че хората са вписани в този регистър, те смятат ги да пристъпят да залагат. Къде е Да, полицията? Къде на са полицията. органите на реда? Ама това е другия проблем, че тя няма този ресурс, така казват от МВР. Защото в България има над 1100 игрални зали, отделно още около, може би, 50-60 казина, отделно още, ако не греша, 1000 и нещо, не, 600 и нещо тото пунктове. Реално те нямат този ресурс. Как да има полицай на всяко едно такова място. А от друга гледна точка и хазартните оператори, лицензираните хазартни оператори, решават, Това че да кажа. да, ще си платят една глобичка, която ще им наложат и няма проблем. Аз всъщност знам за случай в едно от големите казина в България, в което влиза човек, който е бил редовен клиент, спира да залага, под въздействието на алкохол отива отново обратно. Те знаят, че той е така играч, който залага големи суми и го кара да подпише на входа. Те виждат, че е с забрана и го кара да подпише на входа подготвена предварително декларация, че той няма да има претенции към тях. Което е безумно. Защото и тук, между Ама другото, поправиме, тази декларация, тя, тя няма правна поправиме стойност. точно така. Това ще я да кажа. Значи, да ме поправиш ако греша, но има закон и той е над всичко. Тоест, ако, какво да кажа, ако закона ми забранява аз да открадна от съседа ти, независимо че аз и ти имаме декларация, че мога да открадна от съседа ти, аз си оставам крадец, нали така? Ами горе-долу е същото, да. Тя няма правна стойност тази декларация. Тъй, че хора не се връзвайте на глупостите Просто на хазартния бранш. когато си зависим, и това е личното ми мнение, това няма общо с юридическото ми образование, когато си само и само за да получиш дозата, нали си готов си да подпишеш всичко. Да, само и само за да я вземеш дозата. Да, да си Реално. получиш допамина и адреналина. Да. Сетих се за още нещо в нашия разговор, така докато си говорим. Ти го спомена също преди няколко минути и оттам се фанах. Може би преди 2 месеца имаше тълкование на Висшия конституционен съд, който в общи линии узакони лихварите. Казва се, че ти, ако кажеш, че си дал на някой пари, вече може да си ги търсиш съвсем законово. И от това нещо могат да се възползват тези лихвари, както са популярни в България. Не говоря за бързите кредити, не говоря за кредитна институция регистрирана, а за хора, които отпускат пари под огромна лихва. Лихвата има своята горна граница и независимо какво е решението на Конституционния съд, пак казвам, не съм запозната с решението. Вероятно и тук е поставена горна граница. Каква е тази горна граница? Можеш ли на прима виста така да ми я кажеш или по-скоро? А, на прима виста, в зависимост от това дали са физическо или юридическо лице, са различни стойностите, но не мога в момента да кажа. Ясно. Това би трябвало да Съжалявам, не се... мога. Не, окей, няма проблем. Това би трябвало да се отнася и за бързите кредити. Също те би трябвало да има така горна Със граница. сигурност, със сигурност, със сигурност. Абсолютно. Между другото, по закона за кредитите има не само горна граница, има и трябва да има яснота относно формирането на лихвения процент. Много от кредитите са написани по неразбираем начин, т.е. не е ясно как ще се формира
лихвения процент, който само по себе си е неравноправна клауза. И тогава отново лихвата се намаля до законовия процент. В, а, Така че е важно и как ти е разписан договора, как ти е определена лихвата. в разговора, който водихме до момента, и като цяло в мнението на повечето хора в обществото ни, България е Мгм. правова държава, ама не съвсем. Това като тата ще ми купи колело, ама не днес. Или нещо подобно беше от един стар български филм. Всъщност, обаче, аз разсъждавам, че хората трябва да си търсят правата винаги. И че има начин. И твоите думи, според мен, го Така, потвърждават. Има хора, с които да, успявате да категорично. стигнете до победа в съда, ако мога така да се изразя. Това ли е правилният термин? Разбира се. Победа. До победа в рамките на възможното и разумното. Ще се повторя и по третя. Хората, които гледат кредити, да не очакват, че нищо няма да дължат. Нали? Да, да, Затова да. казвам победа в рамките на разумното, Със на сигурност допустимото така. от закона. Така че Бояна, да, разбира се. Това работя всеки ден, това се занимаваме ежедневно. лошо ли е да кажем А, на хората, които имат Съда нужда от... е какъвто и да. Да, извинявай, че те прекъсна. Не, няма нищо. Казвам, че съда е този, който раздава правосъдието. Всичко друго е саморазправа. Лошо ли ще бъде да кажем на хората, които имат нужда от консултация, да се свържат с теб и че има как най-малкото да се прегледат какви са им договорите и условията и да се види, че всъщност те имат права. Дали ще се свържат с мен, дали ще се свържат с друг колега, хубаво е хората, които искат да излязат от този порочен кръг. Хората, които, ще използвам този израз, им е дошло до гуша, да потърсят помощ. Дали е от мен, дали е от друг колега. Няма значение. Просто потърсете адекватна. А не, ама на мен Пенчо ми каза, че сега като минат 10 години, тя ще настъпи абсолютна давност в този кредит и аз вече през тези 10 години ще се крия, няма да работя, ама това са 10 години от твоя живот, които Да. никой няма да ти върне. И след 10 години пак не се знае какво ще стане, как ще се промени закона, какво ще се случи. Така че ако искате да излезете на светло, направете го по всички възможни начини. Това е моя апел към хората. В Много готин началото апел. казах, че в началото казах, че повода, заради който така при сърце взех хазартната зависимост и бързите кредити, е моя близка позната. И тогава се замислих, тогава започнах да връщам назад лентични случаи, които съм видела, колко всъщност е голям този проблем. Да, трябва Трябва всички, между другото, да да се работите захванем. така, както сте работили, да копаете надолу. Да, Само, че да това е градите. начинът. Няма друг начин. Никой не казва, че ще е лесно, но пък се струва. Със сигурност. Напълно съм съгласен. Между другото, в предварителния разговор ние си говорихме 5-10 минути преди да започваме да записваме. Ми спомена една много хубава книга. Според теб хубава и съм сигурен, че е хубава след като ми я препоръчваш. Аз искам да я споменем и сега и да ми кажеш няколко думи за нея и това, което на тебе ти е направило впечатление. Първо, ти, ти нямаш допир пряк до хазартната зависимост. Нямала си този проблем, не си Да. съзависима по никакъв начин, твой близък или приятел Не, или нещо не, такова. не. Книгата, която ми сподели е Забравих да умра. Като Точно за нея така. става просто за наркозависим, а не за хазартно зависим, но те, двете Да. зависимост доста често се Автор е приближават. Халил. Да, книгата Забравих да умра. Автор е Халил Рафати. Той е човек, който и днес живее, развива се, има собствен бизнес. В момента е учител по здравословен начин на живот, има, как се казваше, такива заведения за здравословно хранене, за здравословни напитки. Като обаче, за да стигне до там, е преминал през изключително тежък път. Бил е хероинозависим, наркодилър, изключително мотивираща история, защото тя е автобиография, в която въпросният Халил Рафати не си спестява грозната страна на това, през което е преминал. И не е някаква книга, която казва, аз съм много велик, нали, вижте колко е лесно, напротив, но те мотивира и ти показва, че където и да се намираш сега, днес
единия, който можеш да опиташ. Може този първи опит да не е успешен, но е опит. И следващия ще е по-добър. И не трябва да спираш да опитваш. Изключително много ми хареса книгата и я препоръчвам горещо. Много ти благодаря. Това, което каза, ми върна към един разговор от преди 2 седмици с един страхотен човек. Този човек ми каза, понякога правиш нещата, да изглеждат все едно са много лесни и така нататък. Всъщност, това, което и ти спомена, че си усетила в книгата, те не са. Живота в зависимост не е лесен. И колкото и един зависим в последствие да се връща назад и да си спомня само хубавите неща, просто защото мозъка ни така работи, да си спомня винаги за хубавите неща, независимо хазарт, наркотици или даже ако искате и хората, които страдат от домашно насилие. Когато се сетят и не, аз няма да подавам жалба срещу него или нея, защото той всъщност ме обича преди 3 години ми подари цвете за рождения ден. Примерно, нали, което е безумно. Но да, трудно е, тежко е, но пък има начин и тази книга, този човек, аз, както и още хиляди хора са живото доказателство за това нещо. Бояна, пропускам ли нещо да те попитам? По отношение правната страна, със сигурност има още неща, които биха могли да се направят, какво имам предвид. Това, което ти каза за лихварите, за заложните къщи, така за още по-тъмната страна на зависимостта, но аз не се занимавам с наказателно право и не съм компетентна по тези въпроси. Със сигурност има, има механизми и в тази част. Така че търсете варианти. Търсете варианти, търсете начини. Ако ви заплашват, ако ви принуждават, обръщайте се към полиция, към органите на съда, към регламентирани институции. Не се саморазправяйте. Това искам да кажа. Другото, което искам да кажа е, че отново за регистъра на уязвимите лица, от 1 януари 2025 година се предвижда автоматично вписване на лица, както вече го споменах няколко пъти, които са с психични заболявания, които са поставени под запрещение, които са на социални помощи. Те ще бъдат автоматично вписвани в този регистр. Доколко той ще работи и доколко ефективно работи, надявам се да започне да работи още добре. Ако имате бързи кредити, ако имате изобщо задължения, обърнете се към адвокат, който би могъл да ви консултира и да ви помогне, да ви състави план за действие, да ви каже докъде бихте могли да си възстановите част от загубеното, откъде какво може да оспорвате, как може да плащате разсрочено, какви молби да подадете, така че да започнете лека по лека да изплувате на платността. Това е от правната гледна точка. Вече от психологическата, всяка една друга гледна точка, за сигурност може да бъде много по-полезен. Живота е хубав. Само това мога да кажа и хората трябва наистина да го видят, да го усетат и даже няма нужда да го вярват. То след като го видят и усетят и ще се убедят в моите думи. Страшно много ти благодаря за отделеното време. Страшно много ти И аз благодаря за този благодаря. разговор. Оставям си една отворена вратичка, ако мога така да се изразя, и за бъдещите такъв разговор. Много благодаря. С най-голямо удоволствие. Също и аз. Всичко добро. Чао, чао.